από εκεί που Είμαι τρεις από πλακέτα και σε δάβα δύο πλακέτα. Δύο πλακέτα είναι το πίνδυνο και είναι το πίνδυνο. Final? O Guerreiro é final no Tepic P, GC 21, Norvégia. Encontro final sobre o Tepic P, Dar, Bonnebo, Norvégia e Lausanne, Norvégia, Cazaquistão. Categoria GC 21, final de esporte no Tepic P, Dar, Bonnebo, Norvégia e Lausanne, Norvégia, Cazaquistão. Encontro final. Sur le tapis B, première et deuxième place, Béal, Bornebo, Norvège et Lausanne, Norbekov, Kazakhstan. 62 kg. H Division C. Браво! Добър вечер, драги зрители, от залата около Друма в Пловдив. В момента се провежда световното първенство по борба за ветерани. Класически стил. В момента наблюдаваме среща до 62 кг класически стил между Иран и Америка. Thank you.
Резултатът е 1-0 за ирански борец и времето почти изтича. Нека си припомним, че времетраенето при ветераните беше 4 минути, което се състои от 2 части по 2 минути с 30 секунди почивка. И бронзов медалист в категория до 62 кг класически стил. Възрастова група С до 50 години става и раенецът Дара Чарафи. И в момента вече се прехвърлихме към финалната схватка в същата категория между Норвегия и Казахстан. Резултатът е 1-1 в полза на казахстанския борец. И неговия опонент прави всичко възможно, за да регистрира техническа точка. Някои биха попитали 1-1, защото тогава един борец побеждава. 1-1, защото синия борец, казахстански, е взел втори точка. Такъв е правилният съвременния правилник, който вземе последен точка при равен резултат. Той печели и свърши времето, и световен шампион в категорията е раенецът Норбеков. Норбеков, добре звучи, казахстанец. Имаше един писател Норбеков, има и борец Норбеков, може би това е известна фамилия, може би са роднини. Би ми било интересно да го попитам след борбата, но е далече от мен. Ако мине покрай мен, ще го попитам. Епиха 70 кг. За Италия Антонио Каландра, за Турция Демир Кос, матч за бронз, дивизия С. Епих Б за Франция Мура. И започва срещата до 80 кг в същата възрастова група С. До 50 години между италианецът Каландра и турчинът Демир Козе. Веднага бързо техническо действие от турчина не чака, иска победата, но чука противника си, сякаш вече ще се удуши, а не спира. Помощник главния съдия казва, че това е фаул, но фаул е когато е с двете ръце и италианският борец бърза да предприеме правилно действие, така че да не се отчита като фаул. Съдята от Германия, съдийката, вчера похвалихме, че много добре реагира и свири. Продължава срещата. Италианският борец изглежда доста силен физически, но го поставят в парта. Резултатът е вече 2-0 за турският борец. Заради предупреждение за чупена пръсти и хватка по-ясно от негова страна, от която не успя да се измъкне след като я направи. И италианец му направи контри за една точка. С минаване отзад. И резултатът е 6-1.
В класическия стил при 8 точки преимущество печели бореца, с който ги е взел. Техническо превъзходство. Победител на шведския борец на Тепихце. Тепихце. Павел Денисов. Русия и Маус. Прави, това беше проба. Полша. Финали трето пето място. Павел Денисов, Люси и Мариус, Януш, Полемия, Финалия, Сенки Клас. Категорията на Бей Викино. Почна срещата на ATP за третото място в категория 70 кг, втора част. Битката е ожесточена. Тези господа от 45 до 50 години изобщо не изглеждат да възраст, с изключение на белите коси на единия състезател. Мускулатура и подвижение изглеждат като хора в една млада възраст, активна. Поздравления за което. Една минута до края на срещата. Да видим какво ще реши да предприеме турски борец. Дали защитна борба или ще търси още точки. Секунди, италянеца поглежда към времето, чудейки се какво да направи, за да вземе 5 точки. 5 точки не се взимат лесно, макар че има хватки, при изпълнението на които се дават 5 точки. Това са хватки с висока амплитуда и красота на движението. Но да видим, ще може ли италянския борец да приложи такава хватка. Не успя, свърши времето и трети става турския борец Демир Козе. На тепих А победа за турския състезател Илкари Карола Демир Козе. Виктор Полетопил и Дайна Демир Козе. На Тепих Б световен шампион стават грузинеца Чевадзе. Доколкото знам за този борец, той все още се състезава в лигата на Германия активно и се пуска тук на световното вече подготвен. Има и български привърженици, явно колеги борци, които се борят в същия отбор. Тепих Б, Вадим Погачев от Русия и Виталий Самогалов също от Русия. И вече следва една българска среща. Между Стойчо Копатов и казахстанецът Димитри Булаки. Стойчо Копатов е привързан, той е известен борец от близкото минало, вече ветеран, но поддържаш форма и ние имаме надежди, че ще спечели поредния медал за България. Павел Денисов.
от Русия и Мариуш Януш от Полша. Очаква се, чака се. Прегнато е. Нещо чакат съдите. Да, чакат и бореца, който ще се бори на Цети Пир, за да започнат всички едновременно. Това беше нареждането на главния съдя Чучугу от Турция. Всички да започнат заедно. Трябва да има ред, трябва да има дисциплина и руският борец на Цети Пих вече е пристигнал. Започват борбите и на третите пиха. Давай, Стойчо! Стойчо прилага веднага тактически захвати, блокира ръцете на своя противник. Движи го, най-лично ми харесва как се бори този човек. Доста внимателно пипа, така да се каже, на борчески жаргон. Това ще рече точно и ясно знае какво иска и какви захвати прави. И когато човек се движи така, той е с разсъдъка си не е преценен, тъй като на такива състезания човек е под влиянието на така наречената в актьорското майсторство сценична треска. Тук също има едно такова преценение от публиката, какво ще направи човек. Както се казва, много добре Стойчо, браво, браво, взима точка. От тук можеше да вземе и 4, ако беше, ако противника му не беше избягал навънка, беше решил да остава в Тепиха и по този начин да го фърли заден суплес. Но една точка също е добре, лека точка, хитра точка. Много е важно в борбата човек да взима хитри точки, което ще рече да не се изморява толкова много, защото има точки, при които след като я вземе си каза за какво я взех тази точка, всичките сили ми свършиха. Не е важно човек само точки да взима, но и да си разпределя силите. И в това се крие майсторството, кой е по-добър. И сега Стойчо прилага стил, леко раздърпва противника, обвърка го и го изморява по този начин. Стойчо, много добре. Остата вече е 2 на 0. 2 на 0, това е едно сваляне и минаване отзад на един от борците. Не е голяма преднена, но си е преднена, с която се печели среща. Но ние сме още в първата част и аз нетърпение очаквам, както и вие предполагам, какво ще се случи. Усещанията ми като борец са доста позитивни. Относно Стойчо. Добре си води борбата, спокоен е. Постоянно захватите му ръцете на правилните места, няма нищо случайно. Така спестява сили и успява да наложи своя стил. Започва втора част за Стойчо Кубатов. Въпросният господин и сина му също се бори, шампион на България за юноши. Едно борчовско семейство. И той е бивш национал за мъже, когато е бил в тази възраст. Доста добър борец. Бора си джентълменски, не прилага фалове. Стойчо даден пасивен и затова е наказан с точка. Но още един път го наказва Стойчо. Дай напред.
върви напред, не се оказвай. Лесно е, лесно е, драги зрители, да се кажат страни, давай, давай, това направи, това направи. Аз лично много път съм бил в този център и знам, че и там светът е друг, възприятията са други. Умората оказва огромно влияние, стресът. А и противника. Това е интересен спорт. Много спортове човек, когато се умори, спира. Защото не може повече. Тук може да иска да спре, ама противника да не му дава да спира и натоварването е още по-голямо. Виждал съм многократно мъже с воля силни да не могат да станат от типиха, да искат и да не могат. Поради този фактор, че другия не го остава. Той иска да спре, но другия не му разрешава и са натоварването е огромно. Бронза Стойчо Кобатов. Чувате главния коментатор на състезанието. Имате пивце Бронза Полша. Честито на Стойчо. Браво, Стойчо. Още веднъж. Доказа, че България е със силни традиции в този спорт. И хора като Стойчо го доказват. Благодарим ти, Стойчо. Типиха излиза българинът от Георги Ташев. Срещу норвежецът Милен Кънев. А на другия типих очакваме Милен Кънев. Георги Ташев се бори за трето място в категория до 88 кг класически стил. До 50 години. И в същата категория се бори Милен Кънев за финала. До 88 кг класически стил. Както казах във вчерашния ден, давай, давай. Ташев опита да направи рамено хвърляне, но противникът му го задържа. И
зад. Сега го и пренася и 4-0 за противника му. Не. 6-0. Ташев се опитва да го затисне, но не успява. И 8-0. Това е край на срещата. Това е край на срещата. И се прехвърляме, за съжаление, нашия спортист на пети, но на финала пак имаме българин, който се бори за златния медал в категорията. И това е Милен Кънев. Резултата е 0-0 срещу норвежците. Норвежците имат традиционно силна школа, но българите също имат много силна школа. Нека да видим коя школа ще наделее. Аз искрено се надявам от все сърце Милен Кънев да завоюва първото място и да стане световен шампион в категорията си. Остават около 3 минути и ще разберем дали това наистина ще се случи. В разновимен захват са и двамата противници. Равностоен. Няма точки. Дават синия борец пасивен и го наказват с точка. Една точка в актива на Милен Кънев. Но той не се задоволява с нея и продължава своята борба. Николай Димитров Кашинов. Христо Георгиев Кавровски. Мат Ей. Николай Кашинов, България и... Започва втората част на срещата с българско участие за шампионското място в категория до 88 кг. Класически стил до 50 години. Давай, Милене! Давай! Точно така, не се дава. Размяна на дърпания, на захвати и лашкания. Тези лашкания на пръв поглед изглеждат само доста силови, но за тях се изисква техника, която да участват цялото тяло при определено положение на крайниците, на торса, на трупа, на ръцете, на врата. На всичко трябва да е под определен ъгъл, за да се получи правилното движение. Но за сега резултата е една на една в полза на норвежкия борец Андерсен. Тъй като нашия са го дали по-малко активен, но има повече от минута. Има повече от минута. Резултата е равностоен. Но пак какво става? Дават нашия борец пасивен. Съдийката призовава за по-активна борба и на двамата борци. Не става много време. Дърпа Кънев, бута, дърпа. Почнаха доста да се уморяват борците. Към края на времето умората е най-голяма. Борбата се изисква както сила, така и издържливост. Ето, пасивен е норвежкия борец. Съдята го предупреждава и показва, че е пасивен. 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 И дали ще има точка за българския борец? Дали ще има точка? Цялата публика
крещи от ентусиазъм. Давай, бутай, ето още веднъж наказвам. Остават броени секунди. Остават броени секунди. Ще има ли наказание за пасивност? Няма, няма. Не го дадоха и за съжаление. За съжаление, нашият борец загуби. Но той е на престижното второ място. Втори света. Категория до 88 кг, класически стил до 50 години, възрастова група С. Поздравления, поздравления за мъжката борба. Така е в спорта и в живота. Когато двама човека се борят, единия побеждава, другия губи. Но за да се стигне до тук, за да участва, да се подготви човек, той е дал много. Така че поздравления за Милен Кънев и за мъжкото му сборване. И следва един български финал на Тепиха. Тепиха, Николай Кашинов от България и Христо Георгиев Капровски също от България. Както споменах вчерашния ден на първенствата за ветерани. И пето място. Имат право да участват колкото искат състезатели от една държава. България, Николай Кашинов. В случая нашата държава, тази категория е голяма конкуренцията и двама яки борци се срещат на финала. Това е Кашинов срещу Габровски. Нека да видим кой от двамата ще е световен шампион, кой втори. Но най-важното е, че печелим двете призови места. Томас от Германия, Мортезата Пибола, Яротаги от Иран. И ето, Кашинов регистрира. Точка. Доста силен изглежда Кашинов. Разбирам, че е свалил 40 кг за това състезание. Разбира се, за период от една година, но се е готвил специално за това състезание. Бил е 137 кг, а сега е 97 кг. На Цети Пик излиза пък един друг български борец, световен шампион за ветерани. Два пъти световен шампион за ветерани, но този път ще се бори за третото място. Явно е доста силна конкуренцията в тази категория. Емил Будинов. Нека да видим какво ще направи. Доста добре изглежда. Нека да видим. Давай, Емо. Free time, мистер Джиджи. И опитва въртене и се му се получава. 4 точки за въртението за Емил Будинов. Браво! Красива хватка, но красиво изпълнение. Поздравление! Каква повратливост! Какъв усет! Браво! Браво на Емил Будинов! Давай, Емо, с теб сме! 4 точки са доста добър резултат, но опит за атака от испанския борец, но не сполучлива за нашето щастие и Емо Будинов завоюва още 2 точки в актива си. Нека да видим, ще може ли да приложи хватка от партер. Традиционното носене, българско носене. Залъгва го, повлича го и още 2 точки в актива на Емо Будинов. Дава Емо, още веднъж, 10-0. И това е техническо превъзходство. И трети в категорията става Емил Будинов. Поздравление, браво Емо. Нека вдигнем вдигната му ръка и пак да се върнем на Тепих А, където се проследим. Поздравление за Емил Будинов.
и нека се върнем на Типик А, където Кашинов се бори срещу Габровски. И ако Кашинов надвива в тази среща, той става първия световен шампион на България в това състезание. Тъй като са... Остава около минута до края на среща между Кашинов и Габровски. Секунди до краят на срещата. И 10 секунди и България ще се увенчае с първата си световна титула в състезанието. Допреди това имаме... Thank you.